Здравейте, драги мои мили, наши, ваши космически съселени, изпаднали от космоса тук на Земята. Показвам ви една билка, която се казва жабляк. Но тя има много имена. И ето това е билката. Вижте, как излезе. Чакайте да махнем. И расте навсякъде, включително и на планината. Вчера видях на Витоша такова нещо. И тази билка е много добра за диабет и за родилки, които нямат мляко. Сега, ние няма да говорим за мляко, защото млякото отдавна е, вече яко е свършило за нас. Но ето ви билката. Да знаете, че това нещо го подритвате, подминавате, не знаете какво е. Така както и аз, колкото и да съм информиран, гениалният аз се оказва, че нищо не разбирам от билки и се налага да уча и да питам. И постоянно хода питам и се срещам хора, които малко знаят или въобще не знаят. Така, хубаво е, когато билката се бере, да се пее или да си в много добро настроение, да казваш моля ти се, извинявай, ти ще станеш част от мене, ти ще станеш част от някой, който е болен, бъди щастлива, радвай се, че някой ти е обърнал внимание. И така говориш на билките и докато говориш на билките, те стават много по-благодарни и много по-добри и много по-силни. Виждате тук колко жабляк. Жабляк има много имена. Като прочукнете на интернет за жабляк, ще ви излезат и другите имена, включително латински, но ние сме много гениални и сме забравили латинския в този си живот. При това сме го знаели сигурно. Ама ли ти се? Ма такива гениални същества, които живееме в България, не може ние да не знаеме. Ние сме най-образованите, най-великият народ на всички народи, на народите не само на Земята, а и в космоса. И то там няма народи, ама ние не знаем това. Това от Витоша по-високо нема и от Дунава по-дълбоко нема. Ето, показвам ви как се бере жабляк и това нещо го вкарвам в последствие и го изсушавам, защото аз не пия чай, но затова пък много консумирам чубрица с зехтин и с лимонче. И буквално ви казвам, че с тая билки, с тези билки, които ги слагам в чубрицата, става нещо превъзходно, но няма да ви казвам точно какво е. Отгоре на всичко то е и лековито. Значи, знаете, че природата ни лекува и ако искате, може да си наберете, ако не, ще ходите на поликлиники, на клиники, ще ви режат крака, ръце, ще си експериментират върху вас, защото диабета е много неприятна болест, която напоследък става все по-разпространена и по-разпространена, защото тя бие по тези същества, които считат себе си за умни, но не са, които считат себе си за добри, но не са, и които считат за себе си за... Търсят ме. Извинявайте.